Ако някой не е виждал как извира вода от земята, ето. Ето тук също се вижда. Просто тук си има дамарче. Ето така като направи, тя водата се вижда, че избива. И така. Тук малко. Тук с друго дамарче потича. И така, от тук просмуква, от там просмуква. И са пълни. И целта ми е тук сега да поизкопава още надолу, да пресека, ако мога, още такива водоносни жили. Ще сложа една тръба. Е тая. Вертикално. Тя дренажна, имат пролуки. И в една част тук ще има в нея тръба, която ще тръгва и ще извежда това, което прелива. Някой не вижда как извира вода от земята, ето така извира.